Аз съм Изабела Миньорова, родом съм от Варна. От година и половина работим с моето семейство, тази хижа, и се чувстваме добре. С хубавата природа, с чистия въздух. Легловата база е за 36 човека на пълен капацитет заетост. Разполагаме с две зали. Едната е по-голяма за 60 човека. В нашата кухня използваме продукти от нашата градина, от проверени производители и се стараем всичко да е вкусно, приготвено от нас с желание и любов. А малката 20 човека, а в градината могат да се съберат 40 човека. В нашия комплекс ние посрещаме нашите клиенти като гости, а ги изпращаме като приятели. Благодаря, че бяхте наши гости.